Здравейте, приятели, аз съм Слави и днес продължаваме търсенето си из забранените теми с новият епизод на нещата, които не искат да знаете. Напоследък откривам много технологии, които се крият от масовото население по една или друга причини. Една такава тема е антигравитацията. Дали наистина съществува технология, която позволява много лесно да преодолеем земното притегляне и крият ли от нас? Ще ви разкажа за един много интересен експеримент. Преди да започнем, не забравяйте да праснете този лайк бутон и само да напомня, че може да се присъедините към вече 500 000-ното семейство на канала The Clashers, като се абонирате с камбанката. А ако искате да ми помогнете, може да си вземете книгата и мърча ми. Оставам линкчета долу в описанието. Благодаря ви! За да надникнем напълно в темата на днешният епизод, първо трябва да си обясним накратко какво точно е гравитацията. Това е явление на природата, според което всяко тяло със собствена маса привлича тела или гравитира около тях. Абсолютно всеки един предмет има гравитация около себе си, включително и смартфона ви, но тя е пренебрежимо малка. На тази сила дължим живота на Земята, какъвто го познаваме. Планетата ни привлича всичко, което попадне в нейното гравитационно поле, включително нас, атмосферата и водата в Световният океан. Колкото по-масивно е едно тяло, толкова по-голяма е тази сила. Няма да задълбаваме много, но ако някой има нещо да допълни, нека да го пише в коментарите. Антигравитацията е точно обратното. Вместо да привлича, тя ще отблъсква предметите с маса. Тоест, ако тази технология съществуваше, ние спокойно можехме да се качим на някое устройство, което просто се рее във въздуха без да пада. Най-близкият пример, който бих могъл да ви дам, са два еднакви полюса на магнита. Всички знаем, че те се отблъскват. Смята се, че има технология, която може да постигне същият ефект, само че с гравитацията. Какви ще са ползите за човечеството? Ами първо, това ще даде огромен скок в транспорта на Земята, но главно в космоса. Чрез нея ще достигаме все по-далече в изучаването ни на Вселената, и като цяло ще настъпи нов етап в развитието на човечеството. НАСА започва да експериментира с антигравитацията след 1992 година, но всичко е строго секретно. Откритията, направени по темата, не се съобщават, но един инцидент доказва, че се работи над тази технология. Сайтът military.com без да иска разкрива съществуването на средствата за антигравитация, но статията е свалена само час след като е публикувана. Материалът разказва за специален самолет, известен като TR-3B. Цензурата се превръща в сериозен проблем в днешния живот. Ние научаваме само това, което искат да знаем. Дайте вашето предложение за следваща тема на тази серия долу в коментарите, а пък ако си харесате някоя, може да апволтвате. Дали е възможно обаче отговорът за антигравитацията да се крие в природата, а не в сложни проучвания и експерименти? Точно до това заключение стига и един човек, който се занимава с ентомология или изучаване на насекомите. Следващата история е много интересна, затова внимавайте. През 80-те години на миналият век, изследователят Виктор Гребеников наблюдавал животът на дивите пчели в природата и направил едно изненадващо откритие, което по-късно нарекал ефектът на кухите структури. Той установил, че специалният клетъчен строеж на восъчните жилища на насекомите създава силово поле от неизвестна природа. То не могло да се регистрира с никакви уреди, но все пак се усещало. Гребеников пробвал с химичен анализ на восъка, но се оказало, че няма наличие на аномалии. Това поле обаче се усещало от всички хора, които той поканил да пробват. Когато протегнали дланите си над гнездата, те усещали ту топлина, ту прохладен ветрец. На други пък ръцете им натежавали, а на някои дори им ставало лошо и им си вияло свят. За да се установи ефектът на кухите структури обаче и да се достигне до някакъв резултат, Виктор Гребеников трябвало да проведе реални опити, които да подскажат, че нещо не е както трябва, че има някаква аномалия. Тогава той решил да подложи различни организми на въздействието на тази сила. Над восъчните жилища той разположил бактерии, пшенични зародиши, пчели листорези и бели мишки. Странности започнали да излизат една по една. В полето на действие бактериите се размножавали значително по-бавно. Пшеничните зародиши не се доразвили, облъчените пчели завършили сезона на опрашването по-бързо с 2 седмици,
а мишките били унили и не се хранали. Между тях и кухите структури той слагал различни препятствия, от лист хартия до дебела метална пластина. Ефектът обаче нито изчезвал, нито се понижавал. Отделно, механичните часовници в зоната на действие давали леки отклонения във времето. Руският учен установил, че има някаква тайнствена сила в тези природни кухи структури и посветил живота си да ги изучава. Тук става интересно. В бъдещите си изследвания той открил ритмични кухи структури в хитиновите обвивки на много насекоми. Те били ясно дефинирани и имали клетъчен строеж. Проблемът тук е, че не се използвали нито за аеродинамика, нито за украса, нито за размножаване. За какво тогава са им служили те? Гребеников открил тайната им години по-късно, след като поставил една малка люспа от бръмбър под микроскоп с 800-кратно увеличение. Наблюдава абсолютно същите структури и решил да сложи втора люспа отгоре. Тогава се случило нещо изключително странно. Още с пускането от пинсетата, втората била отблъсната и не заставала на място. Точно както когато доближите магнити с еднакви полюси. При следващите опити да я постави отгоре, той без да иска открил баланс и люспата просто се реяла във въздуха. Гребеников бил озадачен и объркан от видяното, но след като дошъл на себе си, успял да превърже няколко хитинови люспи една с друга, но не като ги поставя хоризонтално, ами вертикално. Получило се нещо като многослоен хитинов блок. Върху него не можел да падне дори и канцеларски кламер. Нещо го изхвърляло нагоре, а след това настрани. Като продължил да експериментира, ентомологът принудително прикрепил кламера отгоре и той изчезнал за няколко секунди от погледа му. След години изучаване на кухите структури и разнообразните им свойства при различните видове насекоми, той заключил, че може да ги използва за създаване на антигравитационни сили. Със своето откритие той посетил различни научни институции, но бил постоянно отхвърлен и критикуван. Затова решил да продължи проучванията си със собствено финансиране. След време събрал средствата и решил да опита да създаде биогравитационен летателен апарат. Кръстил го гравитоплан. То приличало повече на квадратна платформа с кормило на тротинетка, отколкото на летателен апарат, но това е друга тема. Благодарение на ефекта на кухите структури, той успял да преодолее гравитацията и да полети с него. Тогава обаче усетил и негативните ефекти на антигравитационната технология. Оказало се, че той е почти невидим от Земята, дори и при нисък полет, и не хвърлял никаква сянка. Хората, наблюдаващи движението на гравитоплана отстрани, споделят, че виждали само светло кълбо или диск. Колкото и да се опитвал да заснеме всичко, постоянно филмът на старият му фотоапарат се осветявал. Отделно наблюдавал и аномалии във времето, тъй като часовникът му то избързвал, то се забавял. Както казва Айнщайн, времето, пространството и гравитацията са свързани. Гребеников се замислил, че ако в проявлението се задействат не само гравитационни сили, но и времеви, то гравитопланът няма да е безопасен нито за пилота, нито за околните хора. Този извод се потвърждавал и от чудните происшествия с насекоми, които той взимал в стъклени проветки по време на въздушните си пътешествия. Те просто изчезвали безследно. Един път е проветката в джоба му се разбила на малки парченца, без да останат никакви части от самите насекоми. Друг път в стъклото се образувала овална дупка с кафяви краища. Експериментирайки най-вече със себе си, Гребеников силно увредил зрението, неведнъж подлагайки се на невероятен риск, но той продължил напред. Задълбочавайки се във своя експеримент, ентомологът решил, че трябва да се заеме по-сериозно с изследване на този феномен и затова подал заявление за откритието. Отговорът, който получил, бил: подадена заявка за откритие, по-нататъчна кореспонденция с вас е нецелесъобразна. Абсолютно никой не му обърнал внимание и те дори не вникнали в това, което представя. Освен това, ученият нееднократно е предлагал на различни институти да се заемат по-сериозно с изследването на кухите структури. Отговорите, които е получавал обаче, били подобни. Все едно избягвали темата, без да се опитат да навлезнат в нея.
Той решил да напише книга, в която да разкаже за всичките си изследвания и ефектът на кухите структури. Казва се «Мой свят» и може да я прочетете, ако искате. Така, без да привлича особено внимание към своите изследвания, Гребенников напуснал този свят през 2001 година. Някои от експериментите му може да пробвате и вие. Например, взимате 15 кори от яйца и ги долепете една в друга, така че издадените пластини да се докосват, а не да влизат една в друга. Трябва да получите големи клетки. След като направите конструкцията, слагате на разстояние от 10 см някое живо същество или растение и изчаквате около 10-15 минути преди първите ефекти. Аз за сега съм си купил само 2 кори с яйца, но скоро ще си набавя още и задължително ще пробвам. Ако някой направи експеримента преди мен, нека да пише долу в коментарите дали е наблюдавал нещо странно. Определено в природата всичко е вече измислено. Ние просто трябва да го научим и усвоим. Кухите структури са само една малка част от голямата тайна, която се крие пред очите ни. Дали ще е антигравитация или други открития, те са там. Въпросът е, че някои хора не искат да знаем за тях, защото това би объркало много начина на живот, както го познаваме днес. Големите петролни компании биха изгубили много при откритието на антигравитацията. Затова тя приспада в категорията «Нещата, които не искат да знаете». Та това е за днес, приятели. Надявам се, че този епизод ви е харесал и ако е така, може да подкрепите с един палец нагоре. Също не забравяйте да дадете и вашето мнение по темата долу в коментарите. Ще се радвам да го прочета. Преди да се разделим обаче, не забравяйте да се абонирате за канала много лесно, ето от тук горе. И също чукнете камбанката, да не вземе да изпуснете пък някои от следващите епизоди. Всъщност, предния път в нещата, които не иска да знаете, разгледахме новият ковчег. Дали е истина или е просто мит? Вижте го ето от тук. Аз съм Слави, чао и до нови срещи!